Преди време, дни след официалната му премиера, екипът на Digital BG разгледа едно от специализираните бизнес ултрабук предложения на Toshiba – великолепният и елегантен Z30A134. Тогава не скрихме приятните си впечатления от тази компактна и високопроизводителна машина с съвсем достъпна цена. Днес обаче в ръцете ни е high-end версията на същия този модел или така наречения Top of the Top. Той е дотолкова надграден, че спокойно можем да го определим като едно от най-добрите ултрабук устройства, които някога са попадали в ръцете ни за тест. Уважаеми дами и господа, Toshiba Satellite Z30A 1 и 9. По отношение на дизайна на ултрабука, при всички случаи има какво да се каже. Той продължава наложилата се като удачна концепция на Toshiba в класа. Преобладават рязко отсечените линии, които прилепват толкова плътно една към друга, че създават усещането за притежание на моноблок от студено парче сребрист метал. Да, в корпуса на Z30 това е основният използван материал, като по този начин както вие, така и околните около вас разбират колко висококачествена машина притежавате. В малкото места, където откриваме пластика, тя също е с обработка, която я съчетава идеално с метала. Освен красива, повърхността е функционална, цапа се трудно, устойчива е на преждевременна амортизация и пръстови отпечатъци, а в същото време служи и като естествен охладител. Факт е, че след няколко часови тестове, топлината, която усещаме, е далеч по-ниска спрямо това, което измерваме при преносимите компютри с дебел пластмасов корпус. Сглобката както между елементите, така и на конструктивните детайли, като например пантите на отварящият механизъм, е доста добра. Дори при пренасяне на компютъра да го държим директно за горният капак, почти няма опасност да го повредим. А дори и това да се случи, не се притеснявайте. Toshiba е единственият бранд, който предлага No Matter What гаранция на продуктите си, така че дори да ги счупите или да ви ги откраднат, вие получавате нови. Не случайно това тук на екраните ви е представител на елитното ултрабук семейство. Машината е дебела само 13,9 мм в предната си част. С подобен профил нерядко на пазара срещаме таблети и дори смартфони. Другата впечатляващо ниска стойност е теглото. То спира кантара ни на точно килограм и 200 грама, като имайте предвид, че в тях е включена и 4-клетъчна литий-ион полимер батерия, която може да издържи до 10 часа с едно зареждане. Или иначе казано, спокойно можете да осъществите презокеански полет, без да гасите и за миг ултрабука си. Дисплеят на 1.9 крие друго от големите преимущества на high-end модела в серията Z30A. Той е Toshiba Non-Reflective High Brightness EDP с диагонал 13,3 инча и върхова Full HD резолюция 1920 към 1080 пиксела. От тук ще изходим, че плътността на пикселите за площ от 1 инч от дисплея е 166, със страна на всеки един от тях 0,1534 мм. С такъв висок резултат не са много машините, които срещаме към момента на пазара. Ето например при топ модела на Apple, MacBook Pro, стойностите са съответно 113 и 0,2238. Имайте предвид, че при първата по-добър е по-високият резултат, а при втората по-ниският. Дисплеят на Toshiba 1.9 ще покрие всички потребителски нужди в класа на ултрабук устройствата, дори и тези на по-взискателните клиенти. Картината е максимално детайлна, дори при работа от съвсем близко разстояние. Цветовете са реалистични и покриват цялата гама от над 16 милиона нюанса. По време на тестовете си отчитаме, че няма проблеми и с работата под пряка слънчева светлина. Също резултат от практическите ни тестове е и приятното впечатление при продължително писане на текст. Бутоните на клавиатурата са с ергономична, плътно прилепваща към пръстите на ръцете ни форма. В случай, че някой спи в леглото до вас, а вие трябва спешно да напишете дълъг доклад, не се притеснявайте, че ще попречите на съня му. Не ви трябва лампа, защото клавиатурата има самостоятелна LED подсветка, а самите бутони са с къс ход и не издават дразнещи шумове. Периферията на този Toshiba Satellite разполага с всички изходи и приложения, от които бихте имали нужда, дори при специализирана работа. Вляво последователно подредени са захранването, VGA аналогов и HDMI цифров видеопортове, USB версия 3.0 и 3,5 мм аудиожак. Вдясно маркираме още два USB порта от същата версия – LAN и Kensington Lock заключващ порт. Вградена в рамката около дисплея разкриваме Full HD web камера. Ето, че ревюто ни достигна до другият впечатляващ апгрейд в тази супер ултрабук машина – нейният хардуер.
Захранващият процесор е представеният преди няколко месеца четвърта генерация Intel Core i7 4510U. Двуядреното CPU с 4 МБ кеш работи стандартно с тактова честота от 2 ГГц. При нужда обаче, благодарение на Max Turbo технологията, можете да постигнете моментен overclock от цели 3,1 ГГц. Партниращият графичен процесор е доказал качествата и надежността си в различни ситуации. Това е Intel HD Graphics 4400. RAM паметта е 8 ГБ DDR3L на 1600 МHz, но машината позволява да разширите обема до двойно повече. Пространството, върху което запаметявате своята информация, е Solid State Drive с предостатъчен обем – 512 ГБ.